Здравейте, аз се казвам Албена и съм уелнес адвокат в Дотера. Днес с вас ще открием магическия свят на етеричните масла. Те са не просто аромати, те са вековна традиция и изкуство. Днес ще се потопим заедно в този свят. Етеричните масла са силно концентрирани екстракти от различни части на растенията. Могат да бъдат извлечени от техните цветове, от техните корени, стебла, кората на растението. Те се получават чрез процеси на дестилация, най-често парна дестилация или студено пресоване. Те обикновено имат силен аромат, който е характерен за даденото растение. Например, етеричното масло от портокал мирише изключително много на портокала. На портокал, който ядем, дори на плода, въпреки че е извлечено от кората. Поради своята силна концентрация, те са изключително мощни и заради това почти винаги се разреждат с базово масло. Има изключения, но по-добре разреждайте. Етеричните масла са известни със своите потенциални терапевтични свойства, като някои могат да релаксират, отпускат, други могат да тонизират, да подобряват общото състояние на организма при настинки. И въпреки това трябва да бъдат използвани внимателно и разумно, за да се избегнат нежелани реакции. Случват се рядко, но все пак трябва да внимаваме. Това да имате предвид следните неща, когато използвате етеричните масла. Те се разреждат с базово масло, както казах преди малко. Хубаво е дозировката да е съобразена с възрастта на детето или ако е за възрастен, също с неговите индивидуални особености. По-силните масла или така наречените масла трябва да бъдат задължително разреждани с базово масло и задължително концентрацията трябва да бъде ниска. Тоест от тях слагаме по-малко капки в сравнение с капките, които слагаме от другите масла. Не слагайте етерични масла в своя инхалатор. Ползвайте дифузера, който имате за етерични масла. Най-добре е да използвате ултразвуков дифузер, в който се сипва вода и се накапват етеричните масла. Много е лесно и интуитивно. По този начин маслата не се нагряват и не се губят техните ползи. Не слагайте етерични масла в ушите. Това е изключително вредно, дори и разредени с базово масло, защото може да увредите тъпанчето. Правете тест на всяко едно масло за алергия и индивидуална непоносимост. Нанася се малко базово масло, заедно с етерично масло, тук на сгъвка на лактя. Не е трудно, много е лесно и изисква много малко време. В носа също не е препоръчително да се накапват масла, макар и разредени. Могат да се нанасят в специално направени ролончета. Ще ви покажа малко по-нататък как се правят. Нанасят се тук около носа и синусите, но не се нанасят вътре. Повярвайте ме, изключително ефективно е, когато се нанасят отвън. Когато не сте сигурни, винаги можете да допитате до специалист за употребата на етеричните масла. Не е трудно, в началото е малко объркващо, но ще видите, че ще ви стане лесно с времето. Първият начин, за който ще говорим сега в видеото, е ароматно използване на етеричните масла. Най-разпространеният начин за използването на етеричните масла всъщност е този и може да използвате дифузер. Ето, сега ще ви покажа как изглежда той. Този дифузер всъщност е и увлажнител, но има такива, които са само дифузери. Ето тук се сипва вода и съответно етерично масло. И ето такава пара трябва да очаквате от дифузера. Този специално има много добра пара. Начин за ароматно използване на етеричните масла е чрез така наречените инхалери. Те изглеждат ето така, има памуче и е такава пластмасова част, всъщност даже това е капаче. И използва се изключително лесно. Взимаме любимото етерично масло. В случая портокал съм избрала. Накапваме няколко капки. Бързам да затворя шишето, тъй като маслата са летливи и много бързо се изпаряват. Слагаме памучето, тампончето по-скоро. Затваряме. И запушваме едната ноздра, дишаме от другата и след това сменяме. Ето така се използват. Другият метод за използване на етерични масла чрез ароматно вдишване
особено ако нямаме дифузър, е много подходящо. Взимаме една чаша, в случая това ми е кафето, но сипваме гореща вода, слагаме етерични масла и се получава като парна баня. Желателно е, всъщност задължително е да се затворят очите, защото пари. Накапваме етеричните масла и просто дишаме. Добре, има още доста начини. Например, може да сложите да сложите до възглавницата си памуче, напоено с етерично масло лавандула, например, или серенти. И така помагате вашия сън и по-доброто заспиване, по-лесното заспиване. Вторият начин, който ще разгледаме днес за използване на етеричните масла, е за нанасянето им върху кожата. Това става в повечето случаи, може би 95% от случаите, чрез разреждане с базово масло. Аз използвам базовото масло на доTERRA. Те имат единствено и само кокосово масло, но то е фракционирано. Тоест той няма мирис, то всъщност не става за вътрешен примен, но то няма мирис, няма аромат и и е винаги в течно състояние. Това позволява по-доброто смесване на етеричните масла. И съответно не мирише на кокос. Така използваме ето такива ролончета за етерични масла. Ето така се отварят. Лесно е, не е чак толкова трудно. Тук в него слагаме първо етерично масло, избрания брой капки според възрастта. Ще говорим по-нататък как се разглеждат точно. И след това добавяме просто базово масло вътре в ролончето и е готово. Изключително лесно е. И след това можем да нанасяме зад ушите, врата и на избраните зони. Има случаи, в които можем да нанасяме етеричното масло без базово масло. Ето, например, по този начин капваме в длънта си малко етерично масло и дишваме. За вътрешен прием се препоръчва етеричните масла да бъдат използвани в празни капсули, особено горещите масла. Ето така изглеждат празните капсули. Тук се капва вътре една-две капки от етеричното масло. Добавя се малко зехтин. Затваряме и можем да приемем капсулата с вода. Друг вариант е в водата, която имаме през деня. Например, носим си шиша за водата с нас през деня. Капваме си една-две капки и можем да се възползваме от ползите на етеричните масла по този начин. Някои хора приемат етеричните масла на лъжица мед. Също тук в случая също трябва да кажа, че ако го приемате така, маслата трябва да не бъдат горещи, тъй като могат да изгорят лигавицата, приети по този начин. Горещите масла, пак напомням, се използват само в ето такива капсули. Сега ще поговорим за някои от ползите на етеричните масла, от които може да се възползвате. Подобряване на настроението и намаляване на стреса. Най-разпространените етерични масла за това са лавандула, тамян, лайка, портокал също, въпреки че портокала има и освежаващо и релаксиращо действие. Някои масла подпомагат съня, например лавандулата, тамяна, отново лайката, копайва. Някои етерични масла могат да намалят мускулния дискомфорт преди и след тренировка, също когато има някакъв вид болка. Масла са подходящи за поддържане на здрав вид на лицето на кожата. Може да си ги добавите в козметиката. Други масла пък могат да подпомогнат дихателната функция при настинки и сезонни заплахи. Масла като евкалипт, мента, също така доTERRA имат масло Air, което е подходящо за респираторни състояния. Някои масла подобряват фокуса и концентрацията ни, когато работим, когато учим. Например, това са основно цитрусите, ментата. Пробвайте и ще видите ефекта. Надявам се това видео да ви е харесало и да ви е дало яснота за употребата на етеричните масла. Очаквайте следващото видео. Не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката. И до скоро от мен!